Здравейте хора, в днешното видео, както и днес ще снимаме Forge Legends. Първа част. Днешното ще правим вземем този Nissan и ще дрифтаме днес с него. Къде? Днес сега ще видите. Ето тук. И се завърнахме. В днешната поредица няма да дрифтаме. Ще пръсна колата. Яко трябваше по-добър. Аз съм ромена. Сега първо търсим някакво. Примерно това. Да. Само това ще сложим. И започваме тук. Първо, започваме от най-малките части. Ще сложим. Винаги слагаме греба. Това е първа част. Ето така. Ще сложим... Не, твърде грозни. Какви гуми ще му отидат на това? Ето тези. Твърде малки. Не. Тия вече не. Добре. Не мисля, че е толкова. Залез. Кърт. Добре, вертекс. Пренаброня. Не. Да. Направо ще трябва да копираме нещо. Видите се монтира. Ще сложим тях. Ето така. Спойлер, же мисля да сложим. Не, не мога. Не. Така става. Не знам и светлини, това няма. Но и не мисля да ги маха. Добре, за капака. Не, махаме го направо. Сайт за кърт. Махаме. И накапваме. Клук. И това е сега. Да. Не ми трябва това. Пренаваха. Така. Това сега. Консола. Сложим такъв черен цвят. Или такъв. Ще сложим черен металик. Тяме.
Това ли беше металик? Май това беше металик. Да, това беше. Това е металик. Кожанка. Да. Това ще го правим. Ти не го черваме. Но то няма. Правим това червен. Ей, виж регистрационните ми какви стават. Не е лошо. Таки сложи. Fit perfectly. From each side. Сега ще трябва да купим suspension на този буклук. Това така. Не много, но така. Сега за дигата. Няма да го сменяме, защото е такъв. Няма да го правим много бързо. Какво? Не, тогава. Махна го турбокомплект. Бас, ти ме. И така. Готови сме с тунинга. Време за тест. То ще го тестваме една Осака. Тестинг на моя GZX Chaser и общо според мен хубава работа беше. 9 от 10, не е лошо. И вие си кажете оценките. Какво мислите за моя GZX? Ще надяваме ето такъв Nissan S13 в следващата част. Това беше от мен, хора, и чао! Абонирайте се!